Всъщност това, което вие днес ни предоставихме и представихме на зрителите, за щурците и мравките. Там няма изненада. Всички южни страни искат пари, и северните не. В интерес на истината, независимо от предпочитанията към различни политически партии, в смисъл, това е доминиращия контекст, в който се разгръща партийното противопоставяне. Тъй като предстоят евроизборите, с една дума, как определяте тази кампания? Кампанията е вяла, но агресивна. Аз очаквам, че последната седмица ще бъдем свидетели на спринтово обягане, на много рязко увеличаване на напрежението. В това отношение, ако се върнем малко назад, аз очаквам, че и Русия изчаква тази седмица преди изборите в Украина и преди изборите в Европейския съюз. В смисъл какво, че Русия ще направи нещо? Аз очаквам, че Русия има ход за тази седмица преди 25-та. Защо? Защото тя е заинтересована от резултатите? Да. От една страна от компрометиране на изборите в Украина, от друга страна от допълнително напрежение около изборите в Европа. Европейския съюз в момента изглежда от Кремъл, изглежда разединен, изглежда разколебан и това насърчава една по-агресивна позиция на Москва. Как коментирате това горене на знамето на Европейския съюз след поклонението пред паметника на Съветската армия на 9 май? Знак за какво е? Миналата година имахме горене на Конституцията. Под натиска на една много агресивна пропаганда има групи от хора, които излизат много извън границите на допустимото. За мен големия проблем не е в тези малки групи от хора, които са готови радикално да действат. По-големият проблем е в агресивността на цялостната пропаганда, на която сме свидетели. Това е тежка пропаганда война, в която се намираме в момента и тя няма как да не повлияе на хора с слабилна психика. Това е пропаганда война? Това е пропаганда война. Между кого? Между Кремъл и това и е опит за ресъветизация на публичното пространство, опит за възпроизвеждане, за галванизиране на мумията на Съветския съюз, която се противопоставя на Европа. Наистина имаме спор не между левица и десница, имаме спор между проевропейски и антиевропейски нагласи. Смятате ли, че това ще отзвучи с европейските избори? Или всичко това, което стана, за което днес пише безпощадно ясно списание Шпигел, ще продължи и след това? Дали няма да бъде заметена тази истина, която избухна около Украина и за българското общество, и за европейското? Виждаме, че Оланд ще даде двата военни кораба Мистрал на Русия, въпреки всичко. Това ще зависи до голяма степен от резултатите от изборите. Това ще е особен мандат за Европейския парламент, тъй като ако наистина национал-популистските партии успеят да спечелят сериозно представителство, левица и десница ще трябва да работят заедно. Всъщност ще се открои много по-ясно фронта на проевропейските и антиевропейските партии. И се надявам тези резултати да не потулят веднага след избирането на бъдещия Европейски парламент темата за Русия и за това през светлината на Кремъл какво се видява в Европейския съюз. Как коментирате тази публикация в Шпигел, защото тя е много интересна. Тя е по вътрешно правителствени доклади за това, че всъщност България е предмостието на Кремъл към Европейския съюз. Това, което апропо Чижов го беше казал преди две години. Така е. Аз се надявам, че в тези доклади пише нещо повече. Аз бих допълнил. Тъй като всъщност линиите на съветизация са две. Това е енергетика и сигурност. Това са двата сектора, в които Русия продължава да присъства в Централна и Източна Европа. И как по енергийната компонента е ясно, а по темата за сигурността? За сферата на сигурността на много равнища, като се започне от военни доставки и се премина през влияние на определени кадри, които продължават да имат своето място в сектор сигурност. Не е случайно това, че сегашното съставно мнозинство започна с промени в структурата на състава за сигурност. Може би ще завърши с промени в закона за МВР. Тези две линии трябва да бъдат наблюдавани много внимателно и тогава Кремъл се вижда ясно. Тази случка с руския заместник министър-председател Рогозин, за която говорихме с Георги Василски, и румънците и молдовците реагираха изключително остро. Българска реакция няма, защото вероятно Twitter не се смята за сериозен канал. Обаче, вашия коментар? Аз смятам, че става дума за не само за изпускане на нерви, не става дума само за водка. Има атмосфера, има усещане в Кремъл за това, че Русия диктува условия в момента, че Русия е активната страна,
че инициативата е в руска страна, Европейския съюз и Съединените щати се опитват да се движат спрямо стратегията на Русия. Това, точно както тези, които запалиха европейския флаг, създава определен тип еуфория у някои политици и те са готови да говорят каквото им хрумне. Да. Господа румънци, ние ще се върнем и ще ви кажем. Да, аз изпомням, господин Жириновски беше обяснил къде ще поят руснаците конете си и така нататък. Това е същата стилистика на така загуба на чувство за реалност, което в политиката е опасно заболяване. Съвсем друг език. Човек, като гледа външния министър Лавров, това е дипломат от висши сорт, от висша класа. Въпреки, че и той в Твитър от време на време се изпуска нервите си. От съветската школа на висшата класа. Нали? Какъв английски имат. Добре, точно преди една година бяха изборите. Впрочем, да уточните, като казвате, че очаквате динамика на събитията в седмицата преди 25 май. Какво очаквате? Костинбродския синдром ли? По-скоро очаквам активизиране на няколко кампании. Очаквам допълнително увеличаване на агресивността. И очаквам опити за взаимно разкриване, опити за взаимни политически ажиотажи и атаки. Така че тази седмица ще бъде много интересна за наблюдение. Тя ще ни покаже много за Русия, за Европейския съюз и за България. Какво стана през тази една година? Днес е 333-я ден от протестите, които така или иначе стихнаха. И някак чухме звука им през интервюто с Красен Станчев. Какво стана? България се върна назад и в страни. В смисъл, България не успя да артикулира ясна позиция, в която се движи. За мое голямо съжаление, България продължава да стои относително изолирана от Европейския съюз. Не доминира разбирането за това, че Европа не е на различни скорости. Европа зависи от това доколко инициативна е една страна и доколко тя е готова да участва във всички съюзи, споразумения, вътрешни обединения, които придават динамиката на Европа. България стои относително изолирана. И точно това е прави потенциален риск за предмостие на трети страни, ако трябва да бъдем точно. А всъщност интереси в България, сериозни, икономически, дълбоки, които да имат повече интерес от това да бъдат проевропейски техните бизнеси, отколкото проевроазиатски. Няма ли? Струва ми се, че балансът е по посока по-скоро на азиатското влияние. Добре, но всичките бизнеси са свързани в голяма степен с Европа. Така е, но така или иначе доминиращ и в политически, и в бизнес елита, като че ли изглежда този синдром на провинцията, на периферията, някак изглежда, особено на политическия ни елит, че много по-удобно да си периферия на нещо. Периферия на Русия, периферия на Европа, периферия на Азия, периферия на нещо друго. Това като че ли създава усещането, че можеш да правиш неща, които са леко извън закона, но те да ти носят печалба. Пак в Твитър, прословутия Твитър, се появи съобщението, че Герхард Шрёдер, бившият германски канцлер, който беше жестоко критикуван за това, че всъщност стана член на управителния съвет на Северен поток, ще бъде в България, за да подкрепи Станишев. Обаче, имате ли усещането, че всъщност в България изборът е между реформите, които ето социал-демократа Шрёдер направи в Германия и тя днес за това е тази Германия, и изборът на това да бъдеш част от една ориентирана към петрола икономика, която не е направила, имам предвид руската, която не е направила своята революция, и в България се избира това. По-добре да сме закачени за кранчето на петрола и да не правим реформата, защото е болезнена. Да, защото реформата ще доведе до промяна на политическия елит. Това, на което сме свидетели в момента, е паническа защита на политическото статукво. Част от този елит е пряко зависим от Москва. В това отношение всяка промяна в геополитическата ориентация на България ще измести в страни окончателно част от българската. Има една реформаторска икономика, която е европейската, така, и една суровинна икономика, която е руската. В крайна сметка тази суровинна икономика генерираше възможността на един политически елит да се запази повече от 20 години с минимален макияж. Без да прави практически никакви реформи. Добре, този политически елит не иска да избере тази икономика, чието символ е Шрёдер, социал-демократа Шрёдер. Така е, но това не е социал-демокрация. българския вариант на тази социал-демокрация е много български, за да е социал-демократия. Добре, чакаме.
чакам ви отново на 23 май в това студио. Доцент Антоний Тодоров, политолог, преподавател в новия Български университет.